Релаксация за отпускане на тялото и ума. Разположи удобно тялото си на земята, върху постелка или килим. Издължи гръбнака, центрирай главата си. Усети лявата и дясна половина, равномерно разположени на пода. Обърни длани нагоре и леко отдалечи ръце от тялото си. Чуй всички шумове около себе си, осъзнай ги и ги остави без твоето внимание. Насочи вниманието си към краката и усети как се отпускат пръстите, стъпалата, глезените, подбедриците, коленете, бедрата, целите крака, усети отпуснати и релаксирани. Насочи вниманието си към ръцете и усети как се отпускат пръстите, дланите, китките, предмишниците, раменете. Поеми дълбоко дъх и с голяма въздишка отпусни още малко раменете си. И пусни всичко, което носиш върху тях. Насочи вниманието си към тазобедрените стави. Усети ги раздвижени, релаксирани и равномерно разположени на пода. Кръста е отпуснат, лопатките, врата, целият гръбначен стълб усети раздвижен, релаксиран и отпуснат. Корема е мек и спокоен, гръдният кош е релаксиран, гърлото отпуснато. Челото е спокойно, гладко, без нито една бръчица. Веждите са релаксирани, пространството между веждите, клепачите, очите под тях, носа, устните, езика в устата, брадичката. Цялото ти лице е спокойно, релаксирано и сияйно. Цялото ти тяло е отпуснато и релаксирано. Бавно започни да се завръщаш към настоящия момент. Чуй всички шумове около себе си. Осъзнай тялото си, лежащо върху пода. Бавно започни да раздвижваш пръстите на краката, пръстите на ръцете. Бавно завърти главата си наляво и надясно. Протигни ръце назад и нагоре, издължи тялото си. Сви колене към гърдите си. Залюляй се лекичко наляво и надясно, ако имаш нужда. И бавно се обърни на лявата си страна. Осъзнай мястото, на което се намираш.
Осъзнай дъха си. И когато се почувстваш готов, притисни дясната длан към пода близо до лицето и бавно и плавно седни.